За какво говорим ние тук? Ние говорим за една анархия. И нашия народ трябва да вдене. Да, той е път, българин, но ти имаш отговорност към себе си. Жорж има всичко по слънцето. С не пие, не пуши, не хода по моделки. Второ, човек, който се заключи в себе си, и не дава на обществото нищо, обществото няма какво да върне. Следователно, такова общество умира. То потъва като Тесла в кладенец. Затова всички заедно можем. Българи, турци, евреи, арменци, роми, които работят, които пращат децата си в училище, които спазват закона, те са наши братя, български граждани. Всички заедно можем. Но закона е най-големата свобода. От президента до ваксаджията един закон. Никакви девиации.